училище всички сме семейство голямо, със своите радости, тревоги и проблеми. Това е прекрасно! Да знаеш, че няма да си вълк единак в буреносното време. В моя живот аз се скитах сама, изоставена рано от майка и сродни, с верига завързана на човек в дома. От капаните бягала към стихии природни, но намерила своя лисугер и щом той намерил пък мене, поехме ни двама през странаци и юрви към общия дом, където се превърнахме в татко и мама. Това е семейството. Да бъдеш до някого, който те чака и ти не го чакаш. Разбра ли? Разбрах. Всичко разбрах, Черниш.